не само от днешната програма, изобщо от 59-то издание на боксовия турнир Странджа. Още един руснак в червения ъгъл, Сергей Калчугин. Също гръка Илияс Павлидис, който вчера победи нашия Тервел Пулев и го спря по пътя към финалите. Името Павлидис ти звучи гръцко, нали? Но той говори перфектен руски език, което означава, че е израснал и само преди няколко години се е изселил в Гърция, като и впрочем неговия треньор. Повечето от членовете на националния отбор на Гърция са бивши представители на съветските републики. Не знам така доколко владее езиците, но при всички положения мисля, че не е кой знае какъв боксер и аз лично съжалявам вчера за загубата на Тервел Пулев. За това съм съгласен с Просто защото по никакъв начин българина не му отстъпва от класа, но вчера ми се беше някакси, не знам да не използвам силна дума, уплашен Тервел Пулев. Тази е точно дума, Ивана. Той се стъписа от няколкото удари, колкото получи. Той поначало много силно изживява още преди мачовете си тази предстартова резка, прочутата в бокса. И ми се струва, че това нещо е много трудно може да се изтръгне от него. Когато се загнезда страха в твоя начин на мислене, трябва много голяма психическа обработка, продължителна. Има нужда от специалист. Въпреки че историята с Митко Щилянов в този турнир показва, че психолозите не си продължат работа. Той тренира в Русия с цял екип, включително и психолог, но той психолога не е магиосник. Той не може да промени нещата за една седмица или за един ден. Нужният е продължително присъствие и внушение от страна психолога. Като че ли в футболния отбор на Левски в неговото най-силно време по-миналата година, те избраха това, за да привлечат психолог в отбора. Психолог, който може да работи пряко с хората, а не само с някакви тестове и да си отиде. Без да съм толкова компетентен, ми се струва, че националният отбор по бокс е нужен такъв човек. Четири са вече точките в полза на руснака. По-добре сложен физически. Сигурен съм, че и Павлидис има това желание да се наложи. Виждаме, че се отказва от бея след като получи силен удар. Както му липсва е, може би, умение. Е боксер от град Москва. Роден е на 3 ноември 1987 година. В момента е съден. Ако Калчугин бие, руснаците все пак ще вземат една битва тук на турнира Странджа, просто защото той Чудинов бяха единствените представители на Русия на финалите днес. Провела е 147 срещу от тях 133 победи. Не, че целта на руския щаб е непременно титла от турнира Странджа, но все пак не звучи достатъчно престижно отбор, който през миналата година, ако не се лъжа, в 11 категории класира 11 финалисти, тази година да не вземе титла. Ринг свободен. От което при място от него има необходимост и то болезна на гръцкия треньор, защото той очаква някакво признание от правителството на Гърция, т.е. да бъде подпомогната федерацията и финансово малко повече от досега. Особено грижи полагат поне треньорите на Гърция в последните няколко години за граждането на боксери. Те имат и този шанс, защото са възприели и те прочутат съветска школа. Но им трябва и материал. Който няма материал, си го купува. Не случайно и ние решихме, че към нашия отбор трябва да се присъедини Алексей Шайдулин. Една сполучлива акция, според мен. Още повече, че в следващите 3 седмици, т.е. в тази предолимпийска подготовка, той ще се готви заедно с националния отбор на България, което аз приветствам, защото той е изключително дисциплиниран човек. Мисля, че се повтарям, мисля, че това го казах и вчера и може да бъде за пример на всички наши участници от националния отбор, пък и изобщо на всички боксери.
Освен това, че е фантастичен боксер, той много праволинеен човек. Родом от Калининград, който не се крие от мачове, участва и в първенството на Русия, както отборното, така и в личното първенство. 2007 година се класира на второ място. Осем на 3 са вече точките в полза на Руснака. Гърка не впечатлява с нищо до този момент, освен с сериозно желание. Ако някой може да спечели от един съвместен лагер между гърци и българи, според мен това са именно гърците. На този боксер пък Павлидис, категория до 91 кг, му липсват спаринг партньори, който може да се каже за нашия Кубрат Пулев, но той не е достатъчно добър, за да бъде един полезен партньор на Кубрат Пулев. На него му трябват малко по-силни боксери, които той може да намери само в страните от бившия Съветски съюз, било то в Украйна, Казахстан или Русия. Ако допуснат изобщо до там. Ще видим и Кубрат Пулев само след минутки в последния финален матч срещу кубинец Алфонсо. Кубрат Пулев е с амбиция да спечели купата Странджата, което направи 2005 година, но има сериозна конкуренция в лицето на Георгиев. Именно. Начало на трети рунд, 5 точки преднина за Руснака. На фона на показаното в този момент, мисля, напълно достатъчна, за да може Калчугин спокойно да довърши двубоя и да извоюва победата. По-знаещия, по-можещия боксер. И все пак не от класата на бившия световен шампион на Александър Алексеев, който спечели олимпийска титла 2004 година, сега един от силните професионалисти на Европа. Да не говорим за Александър Повекин, който спечели тук на 2 пъти първото място на турнира. И да, ако не беше това неписано правило, че пътя трябва да се присъди на българин, той също я заслужаваше. Един феноменален боксер, в който аз виждам голямо бъдеще, а защо не и световна титла в близките 2 години. И то в най-сериозната категория, тежка и най-добре платената. Добра атака сега на Руснака. Преди това я подготви с своя лев апъркът, който успя да нанесе. Сега чака съперника си, за да го тръгна отново с удар. Да, отново един много точен лев апъркът в диафрагмата на Павлис. Много добре знае Павлидис, че губи в резултата, но просто няма какво да направи, за да противодейства на своя съперник. Сега той опита апъркът с дясната ръка. Успя. Беше го подценил Руснака, забравил за защитата в тялото. Лично аз си мисля, че дори да беше стигнал до финала, шансовете на Тервел Пул срещу този Руснак бяха твърде илюзорни. Да, макар че Руснака не се отличава с силен удар, но именно това притеснение, което постоянно съпровожда нашия Тервел Пулев, със сигурност ще се прояви щеше да се прояви в този матч, казано всичко условно. Сега последен рунд на този финален двубой, който невероятно само го закони победата на Руснака Калчугин в категория до 91 кг.
още един матч, който ще завърши на точки. 20 точки трябва да бъде разликата, за да бъде обявен победител с явно превъзходство, но това трябва да се случи обязателно до края на третия рунд. Четвъртия рунд вече трябва да забавим за това. Още повече, че Павлидис проявява все още признаци на някакви амбиции да изравнима. Макар че това едва ли ще му се даде при 10 точки разлика. Мачка го Руснак, няма при него силен удар. Мачка го достатъчно, за да подчертая обаче своето превъзходство. Не са до там добре подготвени атаките на гръка. Това, което му липсва, координация. Той тръгва с удари без да направи крачки, което говори за това, че той твърде късно е започнал да се боксира. Нещата, които се научават още на 14-15 години, трудно могат да бъдат овладяни по-късно. Боксът е спорт, който е свързан с много техника. Техника, която не се забелязва така леко от публиката, но това е действително така, понеже просто движенията не са естествени, не са тичането може всеки, както лазането, както и катерането, но това са движения, които са придобити, които трябва да се научат. За тичането в спорта също така може да се говори дълго, там също има определена техника. Но... Разбира се, говорим за обикновеното тичане, това, което обикновените хора използват. Финален гонг на този двобой, 15 точки аванс за Руснака Калчугин, който узаконява неговата победа в категория до 91 кг. Ето, че и Руснак ще стъпи на най-високо стъпало на почетната стълбичка тук на турнира Странджа. Не са свикнали руснаците с една титла. Те са много разглезани в това отношение. Ако са титлите под 5 на един голям шампионат, като европейско първенство, за тях това се смята за провал. Както каза и ти, Иване, националите им извоювали вече олимпийски